Сайта ни е предимно текстов и единствената така, единственият опит, който направихме с визуализация, не беше много успешен, въпреки че на нас ни помогна много. Така, ето ги да речем теми. Т.е. при нас обещанията и становища са разделени по теми, но ето когато имаме три близки теми, енергетика, енергия, пазар, енергия, ефективност, които понякога се припокриват, те не дават представа реално за това, което се случва. Тоест, ние по никакъв начин не отчитаме това, че това са близки теми. И ако направим статистика, би се оказало, че някои политици говорят доста често на тази тема, то би не се обажда. Също така би могло, отчитайки хронологията, да се видят пиковете, когато е имало разговори по дадена тема и когато е нямало. И накрая естествено да се групират нещата по обещания и становища. Тоест да видим задочния политически дебат, който върви през медиите. Защото това е също една от целите на нашия проект, е, че поне допреди революцията, дай да го кажем така, допреди революцията медиите си бяха сегментирани. В едни медии виждаме обещанията, в други медии виждаме опроверженията. В едни медии нали, говорят едните политици, в други медии говорят другите политици. И освен за хората, които се занимават съзнателно с политически анализи и четат, нали, изтезават се да четат всички медии подред, да гледат всички субрични блокове подред, нали, да такова, но за друг човек не може да придобие цялостна картина. Идеята на нашия сайт е точно тази цялостна картина. Така че това са неща, които тук могат да се направят като технология, т.е. като някакъв вид визуализации. Много. Да. Февруарска зарплата. Да. Какви обещания правите ли по един от тези план, който правите? Понеже става дума за лицемерия. Лицемерие се отнасяте ли ги към заявена идеологическа приоритет? Не. Не го се отнасяме, защото нямаме и такъв апарат, с който можем да анализираме идеологическата принадлежност. Примерно има политици, които казват, че сме десни, вие са гърдите, членове сме на НДП и сме в плоския зал. И ще го махнем. Така е, но има политици, които биват наричани крайно десни, да речем, в голем сил. И аз не говоря как сам наричания, как те определят себе си. За съжаление, този вид анализ въобще го нямаме. Кажи, колега, ти искаш нещо. Все пак този въпрос е свързан с това да има някакво общоприет стандарт, кое е ляво и кое е дясно. Аз мисля, че в България този разговор е изключително труден и много трудно може да стигне до някакви общоприети разбирания. Изключая, примерно, данъците и ролята на държавата, колко е голяма и колко е малка. Но най-добрият аргумент е, че всъщност БСП са една дясна партия, която БСП има доста ден идеи. Затова ние предпочитаме другия подход. Аз не съм и той да говори. Затова ние предпочитаме другия подход, който е личностен. Господин премиера, примерно, който и да е той, нали, казва, нали, аз ще направя това. И до 2014 година ще има тунел под Шипка, едно от годините ми обещания на Борисов. И 2014 година вече след 9 месеца не настъпва на практика, но тунела дори не е започнат. В смисъл в този, а не нали, аз съм десен, защото отговор на въпроса, нали, примерно ГЕРБ не твърдат, нали, ние сме дясна центристка партия, бла-бла-бла, член на ЕНП, нали, ала-бала, но това какъв количествен, какъв качествен критерий да бъде в България оценено. В смисъл, поне според мен нещата са много объркани нас. Да, той по нали. А неговия генез политически е минавал с 70-те Добре, след като ви показа колко са безнадлежни нещата в нашия проект. Така, и още няколко проблема, които ние имаме, които ще замъдяват така картината, която ние създаваме с нашия сайт. Е какво да правим, да речем, с пенсиониращите се политици. Процесът е черно бързо, отколкото очаквахме.
наистина, да речем, говорим за хора с много обещания, като Трайчо Трайков, Симеон Дянков и така нататък. Не за друго, просто те ни замърсяват статистиката. Не е лошо, естествено, да има общ поглед. Особено като се натрупват няколко мандата и така нататък, ще може да си направим въобще извод за политическата култура в България. Но в момента, както е, имаме цяло правителство в оставка и няколко така министъра в оставка, особено така типичен пример са министрите на здравеопазване. На практика това е нещо, което също ни нарушава статистиката много, че не знаем, още не сме изработили методика какво да правим с пенсиониращите се клиенти. Приемствеността също е проблем. Сега имахме един такъв случай, когато президента Плевнелиев беше министър и за нощта на президент. И тогава Лиляна Павлова го замести, каза, между мен и президента Плевнелиев има 100% приемственост. Не знам тя дали се още на същото мнение, нали? И ние тогава общо взето можахме да прехвърлим от всички обещания на Плевнелиев към нея, защото тя е заявила така, значи поема всичко. Но далеч не винаги е това е случай, както да речем в случая с Министерството на здравеопазването. Така че това е също нещо, което седи пред нас като проблем, който да се реши. И третия проблем, който пак свързан с хронологията, е, че е хубаво в бъдеще да има начин ние да правим моментна снимка на политическите обещания към дадена предизборна кампания, да речем. Какво се е случило в тези коя среда? Защото в момента този вид анализ е невъзможен с техническите средства, които разполагаме. Добре. Еми това е. Ето на мен и колегата Генов, ако имате въпроси. Аз специално, в смисъл, може би сте чували за сайта, виждали сте го сигурно. Искам днес да специално да насоча вниманието към въпросите на визуализация. Мисля, това беше атентат. Много се са шумни гражданските. Добре, имате ли въпроси? Всичко е супер ясно. Добре, кой е следващия? Да. Тези да, вие кажете 30% и там на дълго 4 милиарда не знаем резерви, че ще бъдеш, да? Да. Другия края, 2 милиарда, това какво са? Въпросът е в момента имаме толкова, това си е стейтмент естествено. Ако е формулирано, нали аз ако стана министър ще имаме един колко си, това са обещания. Общо взето, обещанията следват логиката на това, че човек има някаква власт да повлияе върху нещо в бъдещето. И ние го свързваме с точно определена дата и когато няма определена дата, го свързваме с края на мандата, което на нас сега ни отвори много работа и съднъж към никое време. И с някакъв измерим показател, т.е. да има начин това да се провери дали реално се е случило. Защото често обещанията се дават така, че човек не излиза от зала да се на приятно чувство, че съм обещал нещо. Т.е. това налага непрекъснато да се прави един анализ. Това между другото е доста тежка работа, доста по-тежка, отколкото ние очаквахме, защото ето пак да фала един замък в академията на медиите. Услужливите медии правят така, че да не се разбира точно какво се е казало, а да остане човек просто със едно позитивно впечатление от тази човек. И оттам нататък читателя, съвестният читател, почва да се чуди и са, нали, какво разбрах аз, какво научих. Много е тежко и освен това изпадаме в тежки спорове понякога с хората, които посещават нашия сайт, които казват, не, това трябваше да го пишете изпълнено. Но общо взето, поне си правителството, предишното правителство, много ни помогна с това, че често си променяше политиката. По този начин ние можем да кажем, ето, виждате, че нещата се промениха, така че всички спорове до сега, които сме водили, са били безпредметни, нали, ние бяхме прави. Това е... Да. Първо, откъде си
събирате базисната информация. Да. Второ, това е. Информацията събираме от медиите. Като гледаме да не събираме коментари, т.е. оценката на някои за това какво се случи, какво не се е случило, а смятаме, че дори най-манипулираните медии пускат факти, да речем цитат от изказване или датата, на което се е случило. Нали? Вестник Стандарт, колкото и да е иновативен, той не може да промени датата, нали, на която пуска даден материал, той пуска определена дата. Така че събираме от медиите, като смятаме това, че използваме все пак, че събираме от всякакви медии от такова, че и събираме само факти. Тоест, нашата, нашето участие се свежда само до прилагане на нашия критерий, нещо изпълнено или не е изпълнено, или защо не е изпълнено. В смисъл, те са 6 статуса, изпълнено, изпълнено, в движение, блокирано. Частично изпълнено, да. А всичко останало е цитати от медии. Това, между другото, ни прави доста очудващо, ни прави доста неуязвими, освен, нали, както смяташе бившия премиер. От тази гледна точка, че ние просто взимаме два цитата от медиите, казваме, ето, нали, дата е ни коя си това, но дата е ни коя си това, значи ми изпълнено. Виждаме. Още нещо със сетих, което забрави да кажа. Значи, информация за дадените обещания събираме от медиите, но информация за изпълнението се оказва, че трябва да събираме от министерствата с запитвания. Защото се оказва... Защото се оказва, че те не... Ето, сега пак трябва аз да изляза врага на медиите, но медиите не събират тази информация никога. Ресорни журналисти това не ги интересува, това, което са писали преди 6 месеца, да речем. И имаше чудовищни и сензационни новини, да речем, за 6, там и колко бяха, 3 или нови стадиона, които ще се строят в България, с огромни инвестиции и така нататък, за които ние, да речем, трябваше да стигне до Спортното министерство, от което не получихме отговор, защото явно сметаха, че на сериозни неща ги питаме. Какво се предвижда, защото по телевизията се говори съвсем сериозно, че са дадат няколко стоти милиона за нови стадиони. Потъна, изчезна и така. И да, това е същото, че общо взето не ми смятат за сериозни хора много в министерството. Много не си играят да ни отговарят. Общо взето едно-две министерства само постъпват добре, там на културата и с финансовото останалите. Даже някакви малко като врагове не смятат. Речем, да, се сещам, вътрешното министерство ни бяха изпратили обяснение, защо не може да питаме тия неща, е едно дълго такова няколко страници. Защо не може? Вижда подписа на Цветанов, да, или нищо. Не, да, също ето мога да се похвалям, че в момента, в който ние питахме правосъдното министерство през 2010 година, какви ще са му приоритетите за другата година, тогава трябваше да такова. Те ни отказаха регистрация като неправителствена организация с обществена полза. Трябваше да водим дело срещу тях. И слава, това дело го спечелихме. Тоест и го спечелихме в деня, в който Маргарита Попова стана вице-президент. Така че ние сме единствената неправителствена организация, която съда е казвам, че е в обществена полза. Тоест два пъти е казвам, защото мога и да поведнъж и казах са, но с два пъти съм да казвам, че сме. Добре? Вие имате въпрос? Не, да допълваме по-скоро. Непълнение само се срещам, че ние се опитваме вече да генерираме и собствено съдържание. Тоест, направихме няколко интервюто с премиера, всички го знаят, с президента, който беше тотално премълчан в България, да хвърля ясно и няколко камъка в градината на медиите. Нито един цитат, поне аз на мен не ми известен поне. Докато, понеже премиера, президента го говори, нали, по такива международни въпроси, на тази част от интервюто му около 5-10 минути, когато той говори много обстоятелствено за това каква трябва да бъде политиката на Македония, на България спрямо Македония, нали, какви са условията, защо България налага сега, нали, образно казано вето, а не през преговорния период, който евентуално би започнал, нали, ако България и Гърция не бяха блокирали началото на преговорите.
Това беше обширно отразено и в македонските медии, включително и видеото беше и цитата, беше изрядена на тази част, на видеото беше отрязана и въртяна в техните онлайн издания, докато нас дори нулево внимание. Сега по отношение на другата част от проекта ми, свързана с новата цифрова среда, най-общо казано, се опитваме също да генерираме някакво съдържание авторско собствено. Нали, няма кратко говорите, тази скоро беше на вас. Но за, специално за данните, извинявай да допълна, не е чак толкова безмислен проект, едно изречение, ще го кажа, защото все пак... Аз нямам нужда от микрофон. Защото все пак той, нали, говори, този проект отразява, не говори, отразява някакъв групов интерес, общност от хора, които... Проектът ни отразява все пак някакъв групов интерес на общност от хора, но и не много голяма на този етап, но достатъчно. Виж, отзад това ми казват нечуване, тук ми казват силно е, без микрофон. С едно изречение ще се опитам да го кажа. Проектът ни се опитва да отрази някакъв общностен интерес, група от хора, които... Които хора, нали, следят определени тематики в политическия живот и ги отразяват. В смисъл такъв, той е представител, не е представителен в смисъл, нали, на социологическа агенция, нали, ние не сме социолози, но той е достатъчно представителен по отношение на това, че това е една общност от хора, които се интересуват, представят, следят, нали, търсят информация дали са изпълнени или не обещанията и всяка една визуализация, нали, на тези взаимоотношения, на тези зависимости, на тези фактическо състояние на тези числа, на тези цифрички, които ние събираме там, брой изпълнени и неизпълнени, де-факто има своята стойност информационна, първо, и второ, понеже то е отворен проект, нали, това е абсолютно отворена платформа, в която всеки може да редактира и да добавя съдържание, да генерира собствено съдържание, колкото повече хора се ангажират, толкова повече тези питки, нали, стълбчета, които могат да бъдат направени всякакви пресечни точки, толкова това нещо ще бъде по-представително за обществен интерес. Нали, това е като посещаемостта на един сайт. Всяка една медия, нали, се стреми да дърпа повече трафик към сайта си, нали, да повече импресии, повече цитирания, повече препратки, колкото повече коментари, нали, под статиите, толкова по-добре, защото, нали, това означава, че хората следят. По същия начин, същата логика нас ни интересува и обема информация, която в момента има на сайта, е достатъчно добра да може да позволява пресичане на информацията от различни гледни точки, нейното изобразяване с някакви картинки, по отношение на обещания, изпълнени, неизпълнени, личности, които са ги дали. Дори на по-напреднал етап може да се говори вероятно и за политическо профилиране, нали, по партии, по кампании. Нали, вече имаме един раздел парламентарните избори 11-та година, сега сме отворили нов раздел не парламентарните, местните избори, президентските 11-та година. Новият раздел сега, който в момента отворихме, парламентарните избори 13-та година. Ако има втори предсрочни тази година, нали, ще има още ни разделни. Тоест, колкото повече не бъде проект, толкова повече от една страна неговата информация ще бъде непредставителна, но достатъчно показателна. И от друга страна, толкова повече възможности за пресичане на информацията и нейното структурирано изобразяване, така че хората да виждат някакви съотношения. Колеги, стечили време. Да. Ще може ли да... Да. Айде въпросчета. Аз само да добавя нещо, че това беше третия начин, че като видях, че Министерството не даде информация, почваме интервюто да правим. Аз съм зрителски форум, само две просто това коментара. Това, което вие правите, е много ценно, защото той задава дали една такава перспективата на личната отговорност. Аз съм обещала лично нещо и след това нещо може, който има интерес на съответната проблематика, дали да пита. Ние, например, Шан правихме, пак да ни заборихме с 2020 държавните СМС и крайна сметка на Бойко Борисов се изпусна на един министерски съвет и каза, това ще го решим до 3 месеца. И след 6 месеца, като не го бяха решили, ние направихме една пресконференция, която заборихме 6-5 месеца по-късно. Думата на премиера нищо не значи. Естествено, това за една седмица се реши проблема. Не е никакви въпроси, или така е добре или не да се правят. Въпросът е, че нали ние показваме от вас по този начин, като правим лично лични. Не, това е страхотно, защото така трябва да се прави.
Да, още някой искаше да каже нещо. Аз искам да попитам, може ли статистика с тези активни потребители на вашия сайт? Вие казвате, че е с тези сайт. Ако е толкова, толкова участва, да, или толкова... В най-добрите му времена, 20 човека са принасяли. Не знам, аз скоро не съм гледал, но по принцип в сайта има, може да се цъкне там на 2-3 места и да се види кои са най-активните потребители, колко. Отворен е, който иска, може да се регистрира и да купува. Добре, тук ми казаха добре. Ще сте на партньорство. Да. Дайде после. Ще преговаряме, че ли? Добре. Следващия. Всъщност всички остават тук после, така че който има да договаря партньорство, може да го направи. Благодаря много на politika.net, дето им ги имейлите, може да пишете. А сега Ясен ще ни говори, ще ни покаже как работи сайтът за честни избори. Това е... Да, всъщност това е една платформа, която може да обедини усилията на много хора из цялата страна с да изпращат сигнали, да наблюдават как протича изборния процес, съответно да контролират. А това вече е пробвано няколко пъти в различни мащаби, с представители от различни места на страната. И какво още може да стане? Сега аз си взимам микрофон от мен и започвам.